Трябва да ми кажеш, нямам от тук на там, ако иначе нищо не ми казва. Вземаш ли, татко? Да, тренировка. Не се вижда на там. Знам, тъмно е. Удари къде? Дясно. Само си мислеше, че си отишна. А? Много са ми високите, малко по-трудни. Една висока, много имаш време да се целиш. Дясно. Ляво ли? Вижда ли се там? Тук не се вижда. Може, да. Вижда се на компютъра. Кой иска да ме смениш? Мога и да спа и да ги стрелям. Ниско е на 2 метра от земята, успоредно на земята е фърли, като пътпътък, както ли. Ляво. Не мога да я пропусна. Нищо излитащо не може да ми избяга. Само нещо ниско долу може да ме изненада. Взема го обаче. Виж колко е? 50 крачки. Да ти си гледа напред, не ми гледа къде това. Не ми гледа къде това. Гледа си напред. Да, Това е така. добре, ай, така ще е. Моля? Моля? Да, вече бяга далече ти. 60 метра. 60? 60. И ти тама викаш, пропуснеш и бе. Няма такова нещо, не може да ми изгледа. Да, отдясно. Да пропусна. Ма я виж борчето на колко метра. Колко? Дългото борче. Тая оранжевата е твоя, дето е тук. Колко? 50? И 3-4. Най-долу. Да, къде ти? Това му беше. Това беше с българския футбол. И в крачка, виж, така се тренира. Да, ти е лесно. Там е лесно, що ме райс, от кило на кило. Дай, дясно. Това се отиде. Отиди ли? Да снесе повече. Благодаря. Дай, ляво. Отиде само ляво и дясно. Дясно. Почина, почина, почина. Отсечи главата. Пак дясно. И над нея отиде. Това беше хубаво, това е интересно. Тебе трябва чално да си. Ляво. Няма повече. Е така.